Чек, много гамми чека. Vamos, Rosa. Аре, давай. Мяре? Аре, спускай се, ако толкова се. Ай, слезти първо. Оми няма... Виж ги. Иванчо, сам да не слезеш. Дай Назаре, къде да се зама? Съвсем сончета, ма са права да я качвам, мой да не мой, ма. Пали му и трябва, бе. Ми мони се пречи ми, бе. Гейки са. Ръга, що ли я записи горе? На втора ли да укачали на първа? На втора. Ай, че му свърши лентата. Няма! Да, всички са прави. Дай да бъде ли? Много са живеяти. Сега да ги. Ай, готово. Да. Какво? Не може да окачиш на пара. Не може да окачиш на пара. Виждам. Не може? Не може, е буксува много. Защото на обороти. Ти леко, ще станеш на стъпенките и ще качи. Айде, бъдете. Ти слизаш ли, Раджи? Кофа е да, чек, ти е просто супер лесно. Аз да се на сам. Аз идвам по-надал. Карай оттам, да. Где го пали, направо. Изтрагвай мотора и седай.